Значи опита ми с AI инструменти показва, че наистина помагат значително в улесняването на работата ми като програмист. Тоест, ако кажа, нали, Hey, GPT или Cloud или Gemini или каквото е там, направи ми ето това. Да, ще ми даде някакво добро решение, даже може би ще измисли някои неща, за които аз даже не бих се сетил никога, но пак нямам тази 100% сигурност, че решението, което ще ми даде, ще заработи за моя конкретен случай. Тоест, дори да има контекста, нали, на проекта, пак ще има някакви неща, които трябва да изгладиш малко чрез човешката си преценка, която е свързана, нали, с опита ти, с твоето собствено разбиране, нали, върху за конкретния проект, конкретната задача. И поне на този етап забелязвам, че инструментите не могат, нали, чак на 100% да направят това, което искаш. Може би ако така изглаждаш самите инструкции, които даваш на инструмента, така отново, но дори тогава забелязвам, че най-често пак трябва някаква човешка намеса. Може да е малка, но пак трябва. Не става така просто да напишеш, нали, направи ми това и след това с увереност да кажеш, окей, работата ми е свършена. Мисля, че все още просто не сме стигнали това ниво. Може да се случи в бъдеще, но на този етап със сигурност трябва човешка намеса, трябва критично мислене. И не просто защото това ти е, нали, работата, нали, не защото това е моята работа като програмист, професията ми и това го изисква, а просто защото знам, че ако не го направя, най-вероятно ще има някакви проблеми, които ще се появят по-нататък в процеса и затова трябва винаги да хвърляш и ти едно око на нещата.